Победа в Исус. Книга от Бил Ливърсич. Глава 18. Нови духовни навици. След като сме повярвали, ние можем да позволим на Бог да влезе в нашия ум, да ни даде своя ум. И тогава Бог прави това, което прави много добре. Той може да промени мисленето ни за миг. Но когато упорстваме и държим на собствения си път, когато се доверяваме на собствените си сили, на собствените си идеи, когато откажем на Бог достъп до нашия ум, тогава си нанасяме най-голямата вреда. И за Бог става все по-трудно да проникне през стените, които ние изграждаме около себе си. Духът обикновенно се оттегля от човек много постепенно, но в действителност ние сме тези, които губим способността си да продължаваме да го чуваме. Необходимо е да бъдем обективни, когато се сравняваме с стандарта на Словото. Не бива да подлагаме под съмнение истинността на определени неща. Неща, за които в Словото е казано ясно дали са правилни или погрешни. Постоянно се сблъсквам с хора, които се опитват по всякакви начини да заобиколят Божието Слово. Те не желаят да правят това, за което Бог казва, че му е най-угодно. Стигнахме до един много важен момент. – Ако сте си създали правилните духовни навици, с вас ще се случат две неща. Първото е, че повече няма да бъдете привличани от стария си начин на живот. Няма да имате желание да вървите в старите си пътища. И един ден вие ще се събудите и ще си кажете: невероятно, това вече не ме привлича. Това ще се случи на подсъзнателно ниво и толкова плавно, че ще се очудите как и кога се е случило така, че сте изгубили желание към определен навик. Вече нямате този навик. Второто, което ще се случи, е, че във вас ще започне да се развива любов, която ще ви мотивира да правите естествено това, което е формирал във вас новия навик. С други думи, вие ще сте развили съвършенно различна реакция на стимули, които преди са предизвиквали нещо друго във вас. С Божията благодат, пребиваваща във вас, сега вие сте се научили да реагирате по друг начин на тези същите стимули. Всичко става ново. Пътечки в мозъка. Причината, поради която това представлява трудност за нас, както знаете, се състои в това, че в нашия мозък има едни малки пътечки. Това е физиология. Ние знаем за това. Постоянното развиване на лоши навици създава едни истински схеми на свързване на различните пътечки в мозъка ни. Те се задействат лесно. Когато преживяваме новорождението, тези схеми не се променят. И така вие може да имате нов ум с стари пътечки, които все още са там. И тези пътечки са старите реакции към неща, които ни задействат или предизвикват. Наричаме ги стимули. Знам, че плакатите много ми въздействаха. Преди ходех да гледам филми за възрастни и пред киното бяха залепени тези плакати. Когато минавах покрай него и виждах подобен плакат, това задействаше старите ми отъпкани пътечки и аз влизах в киното. След това станах християнин. Мислих си: е, сега вече съм нов човек и това няма да ми притеснява повече. И така преднамерено минавах покрай киното, в което бях ходил. Видях плаката и какво мислите? Раз и вече съм вътре. Не можех да повярвам. Седях през целия филм със затворени очи, молейки се Бог да ми даде сили да стана и да напусна това място. Никой никога не ми беше обяснил, че когато бъдеш новороден, старите пътечки остават в мозъка. Те могат все още да бъдат задействани. Вие все още можете да се препънете. Трябва да създадете нови пътечки. Това е важен урок, който всички ние трябва да научим. Също така се борих с танците. Излязох от семейство, в което имаше много пиене, танци и партита. Още от юношеските си години бях започнал да ходя да танцувам всеки петък вечер. Веднъж вкъщи дойде една дребна жена и започнахме да изучаваме Библията. И един ден тя ни разказа за това как в събота трябва да почитаме Бог като наш Творец. Веднага си помислих: о, не! Стилът ми на живот, който включва пиене, танци и партита, не почита моя Създател нито в събота, нито в който и да било ден от седмицата. И така започнах да мисля за своя навик. Вече бях убеден в необходимостта да оставя светския живот, но имах толкова много светски навици. Както и да е,
Обикновено ходих на вечерно училище с влак. Връщах се около 8 часа вечерта. Слизах от влака и излизах през вратата на гарата. Можех да завия или надясно, или наляво. Или да продължа направо. И трите пътя водеха вкъщи. Домът ми беше наблизо километър. Но в петък вечер бях свикнал винаги да завивам наляво. Защото този път минаваше покрай дискотеката. И така, отивайки на училище тази петък вечер, аз стоях във влака и по Божие провидение до мен се оказа млад методистки проповедник. Казвах му за вътрешната си борба, за това как исках да изоставя светския живот и да променя навиците си. Той взе Библията си и ми прочете текста в Римляни 6:16. Не знаете ли, че на когото предавате себе си като послушни слуги, слуги сте на онзи, на когото се покорявате, било на греха, който докарва смърт, или на послушанието, което докарва правда. Тогава за пръв път се докоснах до темата за създаването на навици. Изборът е твой, ми каза той. Ако Божия дух е в твой ум, сега можеш да направиш внимателен избор. Но аз не съм достатъчно силен, запротестирах. Е, добре, следващия път, когато се сблъскаш с изкушението, започна той. О, това ще се случи още тази вечер, прекъсна глас, защото ще се връщам вкъщи. Следващия път, когато се сблъскаш с изкушението, продължи той, спри за момент, дръпни се встрани, прекарай известно време в тишината сам, обърни се нагоре и кажи на Бог, че си слаб и му позволи да влезе в твой ум в този момент. Помислих си, вау, това е нещо, което мога да направя. Така че му благодарих с ентусиазъм. Тази вечер се прибирах от училище. Както обикновено завих наляво. Минах покрай дискотеката. Беше пълна. Светлините блестяха. Групата свиреше. Вътре имаше много хора. Това беше голяма дискотека. Спрях се до вратата и едно младо момиче, с което добре се познавах, излезе и ме видя. О, Бил, Бил, извика тя. След това дойде, хвана ме за ръка и ме поведе към залата. Всичко в мен крещеше. Не, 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 не искам да влизам. Но краката ми казваха, да, да, да. Така се ядосвах на себе си. Бях стигнал до вратата на дискотеката, до самата врата, когато спрях на място, защото Божия дух ми напомни за стиха в Римляни 6:16. И ми каза, спри да се бориш, спри да се съпротивляваш. Съгласи се с този, на който ще се подчиниш. Съгласи се, тази дума значи предай се. Спри да се бориш и се предай. И така аз казах на момичето, знаеш ли, няма да вляза сега, трябва да свърша нещо. Добре, отговори тя. Аз се върнах и пред тази дискотека имаше едно огромно дърво. Бях на 18 години и щях да направя това за първи път в живота си. Застанах под това голямо дърво, погледнах към небето и казах на Бог. Знаеш ли, почти съм готов да вляза в дискотеката. Не искам да влизам, но съм твърде слаб. Младият проповедник днес ми каза, че ако предам волята си на теб, няма да вляза в нея. Не зная как ще стане това, но ти предавам волята си. Твоя е. На практика е много трудно да обясниш на хората това, което се случва в моменти като този. Но след миг, знаете ли какво знаех? Знаех, че няма да вляза в дискотеката. Божествената воля се беше сляла със слабата ми човешка воля. Тогава не осъзнавах това. В мен беше Христовия ум. И Исус реши да не влизам в дискотеката. Обърнах се и тъкмо щях да си тръгна, когато десетина добри мои приятели излязоха, за да ме намерят. Заобиколиха ме. Никога няма да забравя това. Какво правиш тук сам? Бях твърде смутен, за да им кажа какво правя, затова казах. Вижте, нещо се случи, затова днес няма да мога да дойда на танци. Те бяха разочаровани, но аз и тръгнах. Никога повече не се върнах в дискотеката. Също научих един от най-важните уроци в своя живот. Научих, че бих могъл да се боря, да моля Бога да ме направи по-силен. Но в момента, в който предам волята си, Бог може да направи в мен това, което аз не бих могъл да направя. Още един урок, който научих от това преживяване беше, че от сега трябва да завивам надясно,
защото не трябва да заставам на пътя на изкушението. И така започнах да завивам надясно. След години, моят по-малък син, който също е пастор, беше с мен в Мелбърн и каза: «Татко, заведи ме там, където си живял по-рано». «Защо?» попитал глас. «Просто искам нещо да проверя», отговори той. «Добре», съгласих се. И така ние се качихме във влака и се отправихме в посока към мястото, където бях живял. Слязохме от влака и той каза: «Татко, знам, че може би ще ти бъде трудно да го направиш, но ще те помоля да освободиш съзнанието си от всякакви предубеждения. Ще те помоля да минеш през тези врати, но без да мислиш и зави автоматично наляво или надясно». «Няма проблем», казах аз. И така минах през вратата. Опитвах се да намисля за това. Просто вървях както обикновенно. «Как мислите? Накъде завих?» «Разбира се, завих надясно, защото това отдавна ми беше станало навик. Вече бях завивал надясно стотици пъти. Впрочем, казах на сина си: „Знаеш ли, интересното е, че всъщност съм забравил другия път. Ще ми трябва време да се сетя как да се ориентирам през улиците, защото вече съм завивал надясно толкова много пъти. И този път е станал най-лесен за мен. Мога да завия надясно и да те заведа до къщата, в която живеех. Това не е проблем за мен.“ В този момент очите ми се отвориха и аз се видях по нов начин. Защото направих това естествено, без да мисля. Направих естествено това, което беше станало навик в живота ми. И въпреки че бях завивал наляво години наред, и старата пътечка още беше там, изградения навик да постъпвам по-новому взе връх. И между другото, от опита си знам, че това е много важно. Мисля, че хората, които участват в програмата 12 стъпки, правят смела нравствена проверка. С други думи, учат да разпознават навици, които трябва да променят. Не живейте с общи приказки. Добре е да можем да посочим навиците в живота си, които трябва да бъдат променени.